И здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм Габи Гейм и ние ще играем на Sky... Не на Sky, а на Survival Game, забърках се. Друг скин съм, защото моето... Друг скин съм, защото моя е зает тук в този сервер, пък това е единствения сервер, който знам с... не единствения, но просто всяка лагна. О, дамакаска, добре. И да тръгваме... не, тук е. Ще би ми явно с пръчка. Така, от чанкото ми. Е тук има някакъв чест, който да има плашанка. И диня. Що има диня? Много лагва. О, не, аз не мога ходя хора. Значи, така. В този мап за първи път го играя. Мака. Не. Да. И споменах ли, че ми лагва? Сега ще умра. Няма. Не. Тихо. Добре, оживях. Тук има ли честове? Може да се чупи това? Може. Даже и сапринг пуст. Вау. Окей, ни тук се заровихме в някакви глупости. Хора, знаете ли някакъв сервер с Hunger Games? Да е някакъв... да ни лагва. Защото както споменаме, много ми лагва в момента. Найс меч имаме. Така, да. Значи, чакайте всъщност да си подредя малко инвентарито. Така... Да, така ще ги наредя. Не, имаме меч. Това е хубаво. Мага. Тук. Така. Ето често по-обран, но аз ще видя за всеки случай. Видях още един. Той е обран и така имаше още един, видях го. Някой тук има някакъв. Той ще му уби. С айра. Тим сме тим. Тим. Не искам да... Не бе, тим сме гъс. Не, извинете, че съм... Просто... Йоу, ти на кой се правиш? Йоу ми, къде си, майка? Къде си? Вау, какъв лак само. Тук, нали ми се правиш неинтересен. Що ми се правиш, бе? Гъс. Извинете, че съм просто... Много дразни. Тоя... аз няма го убия, той ще му уби. Бе, пускай си синчето. Там отгоре видях един дете. Да пия. Нищо не ме взе. Чикава тъпак. Тук. Аз съм махам от тото, има дразни. Сега ще му уби. Нямахме много хубави ми. Той не го убиха. Браво, пич, си пич. Така хора, смятам да изигра още една игра. Къде? Стартинг, идваме тук. Пак ето, че свободно да взема. Там. Ето няма кой да го пипне. Аз ще го взема. Тогава, щом няма кой. Друг, ще да хубаво там някъде да ме спалнете. Или там. За друг съм, защото може да е, както казах. И да. Така сега. Що си празен, бе? Надълно и някакви блокове. Ние станахме. Станахме само друг път. Сега ялате ми тук. Мага, гайс. Май гад. Яма. Къде отиде, ма? Ник да не напада мен. Защото... What? Това... С някакъв кони ли има? Се огледам хубаво. Яма! Тя са тим. Така ли ще играем? Sweetness, сега тафана с Sweetness. Яма! То чест е обран, май ще видя. Може да остават баш оставих тази серенка. Ще оставих. Аз после започвам след нея и гледам често и това нещо.
Чима! Откъде си взела фал респект, ма? Какво? Там уби! Чакайте да видим. Добре. Той клип вече е 5 минути. Значи, как му убива? Значи, хора... Не съм добра много добра на PvP. Добре, значи ще тръгваме. Добре, сега вот. Добре, вече сме трима. То мап какъв е такъв, хора? Какъв е такъв този мап? Това чест ли? Няма да рискуваме да ходя на там. Взема тоя, да тръгнем. Нали? Разбирате? Така. На това ще напишем окей, че... Ока. Пишат ми сори. Може би да... На кой писах, бе? Тоя... Как се казва, хора? Какво си шифнал, значи... Така. Омага. Така. Защо се пазен, бе? Това май никакъв не го прави. Виж. Да, погрехме да му меч. Ето има чест. Ще им да го вземем. Така, нямаме храна. Два са даже. Така. Това каска. Така има още един. Да. Така да се сложим тия. Лък. Power едно. Hey fun. Така сложим тия. Така често, които не са обрани, но той ги промина. Който е хубаво, че ги промина, защото въбираме всичко, няма да нямат нищо. Така че това на 100% глава. Да. Тук ще намениме. Общо забравих сложа панталонките. Вече ги видя. Така. Такава някакви работи. Той дойде. Що не мога? Защото ми лагва. Кто? Така. Някой ми писал Сали реши. Така. Да, честно направих лап, защото има една диня. Маршава диня. Която вече не е жива. Така. Но сам име. Името е... То име... Ли е, бе? Така. Къде е крафтинг? Това е тоя. Тук злата честа, тук е чиния. И тук е крафтинг тейбъла. Така. Фак. Така да. По-лесно, сега има храна. И да.